Здравейте! При мен заниманията със спорт започнаха по-скоро спонтанно, без някаква определена конкретна причина. В моите ученически години повечето момчета се занимаваха с някакъв вид спорт. При мен това беше спортното ориентиране. Изключително много ми пасваше на моята емоционалност, защото аз обичам да съм сред природата, заедно с приятели, съученици. Почти всяка седмица виждах нови места от България, което обогатява изключително много. По-късно, макар че започнах да играя волейбол, бягането като страст остана до ден днешен. През 2013 година започнах работа в футболен клуб Лудогорец и се преместих от Варна в Разград. Веднага съответно започнах да се оглеждам за трасета, за познати, за приятели, с които да споделям бяганията сред природата. И така научих за зелена стъпка, съответно и за седмичните бягания и за всички състезания, които Зелена стъпка организира, и най-вече Лудогорския маратон, което беше изключително добра новина за мен. Първото ми участие в Лудогорския маратон беше през 2016 година. Приех го изключително като лично мое предизвикателство. Подходих по схемата, че на такъв тип състезания се състезаваш не с другите, а с себе си, и наистина мисля, че така се представих неочаквано добре за самия мен. Естествено, благодарение най-вече на емоционално-психологическата мотивация, не толкова на нивото на подготвеност. Като спортен лекар, естествено, че мога да дам някакви посоки за наблюдение, акценти, върху които трябва да внимава всеки участник. Аз лично бих разделил участниците в Лудогорския маратон в две групи. Едната група са тези участници, които са подготвени изключително добре, системно тренират и участват в подобни състезания. Другата група са хората начинаещи или с много малък опит в подобни състезания. Хората, които са много добре подготвени, общо взето мисля, че знаят основните неща, за които трябва да се самонаблюдават и да следят по време на бягането. Хората, които имат малък опит или никакъв такъв, бих посъветвал да влизат в състезанието отпочинали, както физически, така и психически, да са се наспали добре, задължително да са се хранили преди състезанието и да са адекватно хидратирани. Също така по време на бягането трябва да се самонаблюдават достатъчно дисциплинирано. Например, при усещане на сухота в устата, това е симптом, че започва сериозно обезводняване и трябва да осигурят адекватен прием на течности по време на бягането. Също така един парадоксален участен пулс трябва да бъде сигнал за внимание, за падане на кръвна захар, на кръвно налягане, за проблем с сърцето евентуално, при което по-добре една идея по-внимателно да се продължи състезанието или дори да се спре. Миналата година Лудогорския маратон наистина беше впечатляващ. Първо, ние имаме малък семейен повод да отбележим миналогодишното състезание, защото нашият син Искрен на 5 години пробяга за първи път детската дистанция и се справи изключително добре. Аз като участник преминах по 13-километровото трасе и не толкова дистанцията, колкото страховитата кал е това, което съм запомнил от миналогодишния Лудогорски маратон. Наистина беше изключително впечатляващо. Аз го приличих на нещо средно между бягане, ски и канки. Беше голяма атракция по време на самото бягане. Някои състезатели падали многократно, изцапани до такава степен, че не си личеше цвета на екипировката им. Но всичко беше така изключително емоционално и атрактивно. Съответно, след финиширането влязах и в ролята на неофициален доброволец, защото имаше няколко човека с контузии, един от нашите доброволци беше счупил и ръка и се наложи така да му оказваме професионална помощ на терен.
За тази година мога да съобщя, че заедно с съпругата ми решихме да участваме като доброволци за първи път в Лудогорски маратон. Аз ще бъда на някои от пунктовете по около средата на трасето на Лудогорски маратон и считам, че това ще допринесе за изключително добрата организация на Лудогорски маратон, като искам да вметна впечатлението ми заедно с участие в други подобни състезания, че организацията на Лудогорски маратон е изключително сериозна. Всяка следваща година надгражда и мисля, че са много малко състезанията с междинен медицински пункт, каквото ще бъде тази година на Лудогорския маратон. След като състезателите преминат по трасето, ще продължа моята активност като доброволец лекар и на старт-финалната зона. Благодаря и аз. Успех на всички участници в Лудогорския маратон!